часът е 5:15. Отивам да взема Юри и се подготвяме лека по лека за тръгване към Наречински бани, където ще срещате на доброволците за гасенето на пожара на Тюгово. С нощи валя доста. Предположих, че може и там да е валяло, но се чух с един от организаторите, който каза, че фронта на пожара е доста голям и в крайна сметка все пак ще се събираме. Затова нека да видим какво е положението. Взимам още двама човека, зареждаме, подготвени сме, противогази, дебели дрехи, лопати и всичко необходимо. Надяваме се, че ще се справим. Айде! Току-що заредихме гориво. Накупихме си храна, вода. Лопатите са тука. А станцията да си ги пробудим ли? Станцията, моля? Да вземе станцията да си направим двамата за нас си. Да. За първи път от месеци, може и години, ще имам баничка. Не се организира да си направя варени яйца или нещо подобно. Така, водите, после ще ги сложа. Добре. После ще ги приготвя. И тръгваме загоре. Часът е 6:10, пътуваме към Асеновград. Трябваше да сме малко повече хора, но и това е достатъчно все пак. Очаква се пожара да е горе-долу овладян, но не се знае. Фронта бил, както споменах преди това, голям. Има няколко основни опасности. Ще спомена тази, която е най-голямата, може би, обгазяването. Не се знае вятъра на къде ще духне и откъде ще, на къде ще отведе дима. Трябва да сме подготвени. Аз лично успях да си организирам противогаз. Момчетата ще действат с маски, които ще бъдат намокрени с вода. Надявам се, че няма да се стига до такъв момент. Имаме лопати, с които ще прокопаем диги, за да може да се спре огъня. Но в крайна сметка ние сме доброволци, не сме професионалисти. Горе има хора, които ще дадат инструкции какво точно да правим. Доколкото знам, с високо проходими машини ще ни отведат до мястото на самия пожар. В Пловдив с нощи валя доста обилно. В местност Клъки нямам представа, нито хората, с които се чух днеска. Отиваме все пак и ще се включим малко по-нагоре. Вече сме на центъра на Наречински бани. Тук не си личи да се случва нещо, кой знае какво. Но само на 10 км нагоре в гората бушува огнената стихия. Ще трябва да се ходи пеша. Пътя не е проходим за автомобили. 10,7 км ходене пеша. С лопати, с оборудване, с храна и с вода. Пожарникарите казаха, че горе-долу са успели да локализират огъня, но все още има огнища, които се разпават и трябва да бъдат премахнати и унищожени. Следва едно дълго ходене от около час и половина. Така, задачата ни е, да знаете, горе, които ще работят на пожара, да отделят горялата част от негорялата. Това нещо става, като се копа пръс от средата и се хвърля в изгорялото. На места ще стигнете до много стръмни терени. Нашите водачи там ще те ориентират, но внимавайте. Всяко подхлъзване там може да ви хвърли долу в пропаста. И
местата са опасни. Затова в такива терени няма да работите. Излизате, казвате на водача на групата, до къде сте стигнали, че не е ограничено, да знае, че в тази област не е ограничено, да го знае, да го търсим там, стоим, да го чакаме на по-подходящо. Избягвайте клони сухи в близост до просеката, която правите. Тоест, един от клюш, чупете ги и хвърлете в нея изгорялото, тези, които не са увърливи. Тези, които има едно върлинче на тях и малко черничко да има, и хвърлите дълбоко в изгорялата част. Позиционирайте се тук, пийте едно кафе, ще чакаме да транспорта на войните да разтоварят. Те ще се качат до някъде под горния път, да остават войниците, да им спестят около половин километър един ходене, защото денивилацията при тях е много голяма. И това изчерпва ресурса. Ще се върнат от югово тук и с тях ще мъкачим по камена и ще мъкачим по камена. На пръв поглед задачата, която ви поставят, може да изглежда елементарна. Разбирате ли? Но логиката е тая, опита е този, просика се прави, иначе пожар не го спира вода. Ето от дъжд не го ли ограничи много? Или поне само да... ще ви кажа, че вчера в големия дъжд падна мълния и нашите хора спяха цяла нощ до мълнията. В риска да ги удари друга мълния тях, разбирате ли? Защото там дед падат мълния и си падат. И цяла нощ за 5 квадрата спяха до него, защото знаят, че не мога да го обличиш. Торфа. Пълнията удря, пали торфа чак долу. Отвори вали дъжд и викаш, то мокро бе, нямат къде да мине. Отсежда се водата, пеква слънце долу си като фас на цигара. Прави си коминчето, излиза, тръгва и взима всичко. Колкото можем. Как ще няма да може да влезем? Хайде. Колкото можем. Хайде, аз съм върши толкова. Давай. Казах му толкова. Не ми пакате. Не ми пакате. Не ми трябва да помогнем. Добро утро. Само вижте там пек малко да не стане беля. Толкова ще Дмитрийски да живе? Да, ще стане от подозърната гумове. Ами, тези ти няма по-късно. Не слаба да го нареши. Излизаме на битка. Трябва да го оставят, защото това е зеда пука. Малко се обрат, всички се обръщат и гляд какво става. Давай да горе. По-долу сигурно да гърме още повече, като се бере. Дайте малко натам. Да, кабината. Може го значи. Дай нещо, те пак ще дойдат. Дайте да видим тя нагоре. Браво коле, бито си. Бито си. Две минути почивка ни ти дадоха, бе. Хайде! И пъпа ми, както казах, до здраво, крива да няма, клони да няма, нищо да няма. И тия, които са най-отдолу, дръжте, викайте, защото отдолу трябва да ва чуят. Има и останали войници без водачи. Водачите са контузии, отиди болница. Трябва да ги насочите, да тръгнат към вас. Заедно с тях, завръщате нагоре и всичкото го правите така широко. Там, където има и борчета, няма ми брадва да ви дам и да си чете и да ги махате навътре. Имаме някакъв брадва в шанс. Малко, имаме те навътре, върши работа. Да. Пени ги горе, горето може.
те първа дойдат. Те пренасят огъня ниско долу и палят. Долу огъня набира сила и скорост и естествено тръгва нагоре по склона. Това е проблема. Когато обаче се движи нагоре по склона, излиза с голяма сила и с голяма мощ. Сега в момента тази сила и тази мощ не няма заради дъжда от сощи, който беше лек. И сега е момента да го прегасиме по ръба, така че да не допускаме гори и материали да слизат надолу. За факто имаме време да... Имаме време за реакция. За реакция, да. Да, вече се вижда дим. Ние да направим не горима... Да. Имаме и станции, ние ако се налага нещо... Вижте си връзка между вас, защото с мен е става стълба. Здравейте, момчете. Здравейте. Започваме с фронта. Хората с опатите не са полето. Добре. Да работим. Здравейте. Привет. Как сте? Да. Вече започва да си гори.